Здравейте! Тема днес в ревюто е Rose Vape с мода Centaurus M200. След дълга серия от ревюта за подове и какви още не измишлятини, най-после някакъв мод да ми попадне в ръцете, идва в ето тази опаковка. Много интересна. Изключително ми е интересно такива кутии като вида. Вътре какво има в комплектацията, гаранционна карта, простичко описание на режимите как работи и много, много тънка книжка. Това, което има тук, е едно малко кабелче USB-C. Нищо повече. Centaurus M200. Rose Vape. Какво представлява последния бокс мод от Rose Vape? Най-напред малко технически данни. Две батерии 18650, корпус от саморетен алумини, мощност от 5 до 200 вата, чипсет QS2.0, 0,96 инча цветно TFT, зареждане с USB-C с ток от 2 ампера. Това са накратко тете данните на този мод. Сега да започнем с подробностите. Най-напред искам предварително да кажа, че този мод има, как се казва, 3M. Минимализъм, максимализъм, механика или нещо от този сорт. Модът е направен много интересно, но предупреждавам, работи само във вари-вати режим. Един-единствен режим варива, т.е. няма никаква смяна, никакви режими, никаква регулация, никакви настройки, нищо. Проскат гъба. Така, по-специфични технически параметри, изходното напрежение го дават от 0,7 до 10 В, което означава, че ще може да работи на повече ватове в по-вискомните режими. Става просто, когато съпротивлението на изпарителя е по-вискомно. Това е малко вероятно, но все пак го има като възможност. Входният ток го дават от 0 до 40 ампера, така че сваряйте свестни батерии. Тук все пак 200 вата се варят трудно. Съпротивлението, на което работи изходното мода, е 0,1 до 5 ома. Като при 0,08 ома вече се регистрира късо съединение и излиза надпис. Така, Quest 2.0 е вътре чипсета, въпреки че не знам тая протка до каква степен е устискана, за да хем да има чипсета вътре, хем да няма никакъв температурен контрол и никакви режими. Той въпрос ще го отстраним с втори клип, там ще се опитаме да направим някои модификации с фирмуера, ако изобщо е възможно това нещо. Така, сега да ви върна малко назад в времето, не впрочем да поговорим за корпуса преди това. Така, корпуса, както казах, е от саморете на алумини. Това означава, че е много рек, но за теглото ще направим едно сравнение с другите модове малко след това. Така, капак за батериите от едната и от другата страна. Както виждате, пластмаса и капак с магнити. Втори капак от тази страна. Капаците са абсолютно еднакви. Т.е. мога да сложим този капак тук, а пък този капак тук. Няма никакво движение в капаците, магнитите са силни, реагат много здраво. Така, както казах, две батерии 18650, къса ивичка, не да стърчи тук, да се чуем къде не е на време. Така, минуси, плюси, контакти, горните пружиниращи плюсове за батерията и минуси са с много здрава пружина. Конектор стабилен,
хванат с винтове. Така, съдейки от традицията, не добрата, разбира се, на Теремата и Центаурус Квест, наследник, на който е този Центаурус М200, тези винтове са захванати така за танкажно, айде да го нарека така. Тоест, дано не съм прав, но това ще проверим по-късно. Ако завидите изпарителя, изпарителя, това е мода падне на изпарителя, тук съответно почват да сдават багажите и винтови и трябва да се навиват по-големи и простоти. Дано да не съм прав, но така беше в Теремата и в Центаурус Квест. Това, което е интересно, това е дизайна, не само този цвят има, разбира се. Няколко цветове са така прости, моноцветове. Има няколко модела, които са гравирани тук и изглеждат много, много стилно, много ретро. Така да ги нарека. Има няколко модела, които изглеждат още по-интересно на едни цветни пръски. Така че цветови модели има. Но това, което е най-интересно, това е управлението. Оставих черешката на тортата накрая. Така, в управлението какво забелязвате? Виждате дисплей, който е отпред на панела, който е покрит с предпазна пронка, да я наречем. Сетиха се вече от няколко модела насам да ги покриват. Така, но тук не виждаме никакви бутони за управление. Има един бутон, който е включване и изключване, тотално. Трудно се мести с пръст така, трябва да натиснете малко с нокът. Така, включване и изключване, fire бутон и регулятор. Тоест, тук имаме и индикация, и fire бутон, и реглаж. Реглажа може да се прави с една ръка, чувате преместването на позициите. Така, не се местят ресно позициите, искам да ви кажа, така че за да мръднете този бутон, трябва да приложите усилие. Но няма гаранция, че това нещо тук няма да се мръдне по време на пренасенето му. Затова съответно има изключване, затова съответно има и заключване. Ще видим менютата малко по-късно. Така, какъв е размерът тук горе? Максималният размер на мода е 26 мм. 26 мм, но ако искате да бъда по-точен, така, ето, до тук са 22 мм. До тук са 22 мм. И ако завием, 25 е според мен е максимума. При 26 какъвто е тук, изпарителът ще штръгне отстрани. Мога веднага да ви демонстрирам къде тук имаше един голям изпарител. Сега. Този изпарител е 25 мм, но тук долу е 24. Трябва нещо по-голямо. И този изпарител е голям, но също долу. Е, това е възможният максимум. И това нещо тук долу са 25 мм. Така че повече от това разстояние ще стои грозно. Така, да поговорим малко за история и да направим малко сравнение. Така, както казахме, Centaurus M200. Преден мод, пак на Rose Vape, Terema Quest. Още по-преден мод, Centaurus Quest. И вече стария Paranormal, който е с DNA чипсет. Така, както виждате, няма някакви големи разходки в дизайна. Има разлики, разбира се, но
чак толкова не се отричават, но въпреки това са направени хубаво. Сега, това, което мога да проверя още е, разбира се, самата тежина. Да видим какво ще каже кантара. И ще сравним различните модове. Така. 149 грама. Добре. Махаме този спарител. Я. Има ли някой вътре? Няма. 188 грама. Оу, батери. 159 грама. Няма, бе, няма батери. 207 грама. Както виждате, някои неща тежат. Както я съвъртим, газа е все отзад, айде да го кажем. Самата конструкция, използването на неръждаема стомана, тук определя и по-голямото тегло. Тук по-голямото тегло също е за сметка на корпуса, на вратичката, която се затваря и така нататък. То не е много голямо теглото. Тук се речи определено, че е реко алуминия си алуминий. Тук не беше алуминий, тук е някаква цинклас проф. Тук си алуминий са, теглото си е тегло. Така, да сложим две батерии и да видим за какво става въпрос. Минуса в едната страна, плюса в другата страна. Така, и включване. Цак. Така, индикации. Много съм недоволен от това, че дисплея е с толкова малки ситни буквички. Но за това малко по-късно. Така, да покажа какво показва тук дисплея. Ако не щупя камерата. Така, една батерия, друга батерия, на всяка батерия отделно се показват процентите. Така, Розвейп, мощност. Брач на дръпките и времето за изпаряване, и тук е съпротивлението на изпарител. Когато въртим копчето, разбира се, ето. Така, единствените, а че това е включване и изключване. Бързо включва и изключва. Цък, хоп и готово. Така, трикратно натискане на бутона сменя темата. Не, извинявам се, заключвам. Така че в момента това е заключено. И Fire бутона е заключен. Не, Fire бутона не е заключен. Но е заключено въртенето на... копчето. Така. И петкратно натискане сменя темата. И това е всичко по бутоните. Няма никакви други функции. Ще ви поставя две батерии в предния Centaurus, за да разберете за какво все пак става въпрос. Да ви покажа двата дисплея един до друг. Както виждате, стария Centaurus доста добре се чете. По-големи са цифрите, верно са, тук има и температурен контрол, така нататък, но това е една друга тема. Така, тази врътка е много интересна, идеята не е стара. Тоест, извинявам се, идеята е стара, идеята не е нова. Така, ще ви покажа и предни модели. Ето един много стар модел на Gearbox, който също, тук бутона беше обикновен, тук няма никакви реглажи и мощността се превключваше от тук. Верно, тук е много удобно, но много е лесно в джоба, мога да се заключа, разбира се. Тук се избираха режимите, а това е само Fire бутона. Много интересно решение, също хубав мод, аз затова си го пазя. Другия мод, който излезе с врътка, го познавате, правил съм ревю за него. Той е с DNA
При него вратката беше тук отзад. Значи, тук си има бутони, които са на самото ДНА, които допълнително са дублирани с една вратка отзад. Gearbox. Ми, добре, като цяло тежък, така, типичен представител на кубизма, но за сметка на това, той е карбон тук истински. Това бяха милиметър или два здрав истински карбон. Добре. Какво мога да кажа за този мод? Интересни работи мога да кажа. Разбира се, мода беше тестван. Вижте какво казаха цифрите. Видяхте какво казаха цифрите. По мое лично убеждение, много добро представяне в тестовете на мощност. Той няма други режими. Чудесно държание, дори на 60-вата 1.38, видяхте, че това нещо си дава мощността. На максимална мощност също достатъчно добре се представи с съвсем нормален коефициент на грешка. Така, пак казвам, не знам каква е електрониката, защото тук това е тук пак Quest чипсета, но тук има температурен контрол, какво са сложили вътре, нямам никаква идея. Но това нещо работи. Като допълнение, мери и много добре съпротивлението на изпарител. Просто чудесно се представя. Така, както казах, няма много индикации. Има единствено тези, които виждате на дисплея, и тук този светодиод свети и показва нивото на батерията в момента. Както виждате, са свети реко-виолетово. Какви са цветете тук? Значи червено от 0 до 20% е батерията, бяло от 20 до 40, сини от 40 до 60, зелено от 60 до 80, виолетово, каквото е сега заредено, е от 80 до 100%. Ето го. Виолетово. И виждате, че нивото на батерията е към 80%, над 70%. Горе-долу. Така, това, което мога да кажа за мода, мода работи. Мода работи, има стил в мода, въпреки, че няма някакви чупки, гънки, както бяха са тук при теремата. Ето, забелязвате, има разни декорации. Едно, второ, трето. Тук мода е стар тип. Стилно направен. Минималистичен дизайн. Здрава конструкция. Рек същевременно. Доколкото може да бъде рек. Мод с две батерии. Такъв стар стил. Лично на мен по-ми допадат тези модели, които бяха тук, тези капаци бяха с гравировка. Разбира се, никой нищо не ви пречи. Капаците са еднакви и са взаимозаменяеми. Може да си поръчате други капаци да ги сложите. Въпреки, че на син корпус какви други капаци сложите, има сам, може да сложите.
Черенка пак, синьо са черно. Синьото е хубав цвят, изобщо цветовете са хубави. Добре са подбрани цветовете, никога не мога да им сърде. Синьото винаги е едно такова навибу използват, което е един много приятен тъмносив цвят, но не е чак толкова фрапиращо тъмно. Така, това, което мога и ще направя допълнително, това е да ви покажа все пак горе-долу какво има вътре. Това е капака много хубаво. Мога да ви отворя. Ето и малко от вътрешността. Просто съм махнал това капаче. Виждате платката, крепежа на платката, при включвателя, тук вратката. Платката изглежда сериозно и стабилно. Аз лично така ви съветвам много внимателно да махате капака, защото капака е вътре с заштракване. Така, конектора, захващането на конектора. Виждате този път обаче дебелината на стената, където са завити тези винтове. Тук дебелината на стената вече е от порядъка на 3,5 мм, т.е. винтовете има достатъчно месо да се завият тук. Така, това беше накратко за вътрешната карантия. Вижте сега и зареждането. Зареждане, да видим с колко зарежда мода. Индикация. И зареждаме с 1,8 ампера. Видяхте зареждането, сега да кажа няколко думи за мода. Аз ги казах, де? Мода работи много добре. Добре си изчислява съпротивленията, добре настройва изходната мощност, няма никакъв проблем. Тая ципичка, по която може да виждате тук вече на дъскотина, това е предпазно фолио, което може да махнете. Мода работи хубаво, зарежда бързо, хубаво хванат конектор, здраво, елементарни функции. Да, малко бредо се вижда този дисплей, смисъл буквичките не са читабелни, не са ясни така, но майната му все трябва да има някакви хави. Бърз бутон за включване и изключване, мода е интересен, ефтин е, не е скъп, повтарям. Така че може спокойно да си вземете Centaurus M200 Quest, за да бъдете доволни от всички функции, които предлага. Всички функции, разбирайки само мощност от много до 200 вата. И това е всичко. Така, това беше всичко от мене за Centaurus M200 от Озвеб, от мен, от Smoking Maniac. До скоро, виждане!